Какво става, хора? Аз съм Смет и днес ще играем Майнкрафт. Днес ще играем Майнкрафт и такова. Вече ви казах, засилвам канала ми. И искам да ви кажа едно нещо. Днес ще строим нещо. Басейн, ама ще намерим място. Ще строим басейн. Вече засилвам канал ми и ще правя леки паузи, когато някой влезе в тая. Нали си? Да. И така, хора, почваме. Влезем в моя сервер и почваме. Засилвам канала на Макс. Не съм качвал много време. Вчера качих един клип, днеска пак ще кача края и други ден ще кача, ама ще има клипове за вас. Ето това вчерашната ми тълрова. Днес изобщо не съм влезъл в Майнкрафт. Реших хайде да направя един клип, какво днеска няма какво да правя и така. И знам сега как да го направя. Ще го направя и тук горе и ще стане много яко. Ето. Не, тук няма да го пипам. И там ще го направим. Басейнчето, само че няма да е с такъв бял. Ще го направим с такъв. Какъв да го направя? Да. Ще го направим, И тук са буквите. Аре да не губим време, ще го направим. Пак с бялото. Бялото ме кефи. Да, и сега да го почнем и някъде да по-далеч. Да. Чак да не объркам пак някакво. Сигурно се объркам. Да е много голям. Не ми ще просто голям. Правим нашия басейн. Между другото, ще помоля Шадо, както вчера казах, да ме покани в неговия сервер Майнкрафт и ще виждате игри и с Shadow Hex. Да. Просто защото мога да правя и с други подобни такива ютубери. Важното е, че на ваше ви харесва. Мога да игра с персионата на FIFA. Мога да играя и с още кои мога да строим. Много други хора мога да играя с вас да ви харесва и да пишете в коментарите, че ви харесва. Това е най-важно. Ще го попитам, аз това си го правя за вас. Аз ще се постарая много як басейн да направя. Това не е толкова голямо, колкото мисля. Ето виж, близо ми е ето къде къщата ми е. Ето. Сега трябва да направим тук стените. Опътнението.
Да, фаго е! What the fuck? Ще го направим. И път няма да е много дълъг. Поне 10, 11, 12, 13, 15, 15 минути. Тук има някои дълги клипа да правя. Ще правя стрим, както казах вчера. Казах, ще правя стримче, ама ще трябва да решим кога ще го правим това стримче. Иначе то не съм правил стримове. Не съм правил стримове, само реших, аре, какво толкова ще направя един стрим, на хората ще ги хареса. Ще дойдат да ме гледат. Да, е така. Shut ще да ме басейна, бе. Да. Ето тук близо ми е къщата ми е близо, ето. Затова голям пътища за мен, че тук не съм доста добре. Ето басейна, ето там. Ако ви харесва, просто напишете един коментар и лайк, оставете, абонирайте се за мен, ако сте нови. Да знаете, че вече засилвам канала ми. Да надежда се качва по 3-4 клипа, ако ви остава време, или всеки ден ще качва. Ще видим. Трябва да го умисля, го реша. Трябва да засиля канала, не може просто. Моят приятел го е засилил много. Защо моите приятели са го засилили много и аз мисля да го засилвам. И така, хора. Да, ето сега почти сме готови, па ще го пълним с вода. Ако ви е харесало, просто напишете един коментар и оставете лайк. Ако сте нови, пак ви казвам, абонирайте се за мен, ако не сте... пак. Рингара. Мани. Между другото, ако искате да правя влог, напишете ми, ще правя влогове. Не е проблем за мен. Не е проблем, наистина няма никакъв проблем. Ето, че е завършено и става сутрин. И кофта за вода трябва. Сега намеря много. Ще дойдете към някакво прашен, скучно да. И там на всички разгледам. Чуйте, да не опускам нищо.
Пак получи се някакво малко. Нека сега да направим така. Сега, ако намеря това да ще е много яко. Хора правя пазлено. Не да пробвам. И много малко време. Това ще има две части и едно продължение. Да знаете. И да, хора, това ще е все само завърша. Това ще е всичко за този клип. Надявам се да ви е харесало, ако така оставете по един коментар. Обърнете се за мен. Ще си... Ще се видим в следващия клип. Да знаете, ще има продължение.